Как стои, господин Терзийски, въпроса с автокражбите? Каква е тенденцията при този вид престъпления? Тази година може би ще бъде първата за последните, да кажа, 10-15 години, когато броя на противозаконно отнетите автомобили ще бъде доста под 2000. Ще отчетем поредна година с спад на регистрирането на този вид престъпления с двуцифрено число в проценти. Наистина, колегите от цялата страна, особено искам да подчертая колегите от звеното за противодействие на този вид престъпления в столична дирекция и в главната дирекция, положиха максимални усилия и бяха задържани така емблематични автокрадци. Документирани са техни престъпления, включително и с операции, при които имаше гонки, чупене на служебни автомобили. А знаете, последния случай, при който бе задържано едно лице с влязла в сила присъда, с подменени документи за самоличност, автокрадеца Яро, който отново се опитва да избегне от правосъдието, но сега ще бъде там, където е неговото място и ще доказваме за пореден път, че колкото и крадците да бъдат находчиви с добри технически умения, ние сме в състояние да документираме тяхната престъпна дейност. Господин Терзийски, но как мотивирате вашите служители да арестуват автокрадците, когато след това са да ги пускат под парични гаранции от по 2-3 хиляди лева, което е смешно? Ами наистина, мотивирането на оперативните работници от криминалните звена е много сложен процес. На първо място при тях е важна вътрешната мотивация да може, да образно казано, да натиграе престъпника срещу него. Защото един престъпник може да си позволи да прави едно престъпление по начин, по който той иска, а пък ние трябва да правиме разследването по правила, които са определени от Наказателно-процесуалния кодекс. Мотивацията на един служител е много важна, защото момчетата и момичетата от тези звена правят операции, при които могат в продължение на няколко денонощия да не се прибират или да не напускат секретни постове, места за укритие, автомобили, да провеждат наблюдения и е въпрос при извършването на такова престъпление. Въпрос на времето е в рамките на 5 до 15, 20 секунди или една минута лицето да бъде задържано с автомобил, който е отнет, за да може да се документира в пълна степен от такова престъпление. Но е факт, че в последната година имаме доста сериозни операции, емблематични крадци. Кои са, господин Терзийски, най-емблематичните автокрадци в момента в София? В момента в София, като отявлен криминален контингент, това са лица с прякори, мога да кажа Софиянеца, Лавицата, Кико, хора, които така са, нали, с високи, в кавички казвам, професионални умения, но пак казвам, ние сме взели сериозни, предприели сме сериозни мерки. Сериозни мерки виждаме и по отношение на видеонаблюдението в Пътна полиция. Бяха поставени много модерни камери по магистралите и по централните пътни артерии. Има ли резултат по отношение на намаляване на смъртните случаи вследствие на новите мерки? Ами дори към днешна дата, 28 декември, можем да отчетем, че от начало на годината са загинали при пътно-транспортни произшествия 602 души, което е с 70 или 69 по-точно души, по-малко от миналата година. В същото време по-малък е броя и на тежките пътно-транспортни произшествия, на ранените, което е огромно число за мен. Значи ранените, тежко ранените при пътно-транспортни произшествия е над 8300 души и вие сами можете да си дадете сметка колко човешки съдби са свързани с тези произшествия, тези 8300 човека имат свои семейства, свои близки, свои роднини и до какво води едно
пътно-транспортно происшествие, дори без загинали, с тежко ранени, с продължително заболяване, с продължително лечение или с доживотна инвалидност. Наистина ние последните две години, включително и в началото на месеца, въведохме на въоръжение нови технически, въвеждаме и въведохме на въоръжение нови технически средства, камери, които са разположени в автомобили на пътна полиция и които могат да работят и в движение. Преди това закупихме с средства от фонда за пътна безопасност камери, които могат да бъдат поставени на различни участъци, там където прецениме, че има необходимост, или от това, че се превишава скоростта, или от това, че са участъци с повишена концентрация на пътно-транспортни произшествия. Обявяваме и нови поръчки за закупуването на такива технически средства и според мен е важното, което като процес трябва да завърши, е обявена една поръчка от Министерството за изграждане на един център за обработка на нарушенията от техническите средства. Доста сериозна сума е заделена от Фонда за безопасност, близо 6 милиона лева, и в момента дирекция комуникационни и информационни системи, заедно с дирекцията от Министерството и с нас, върви процедурата по набиране на кандидатури за изграждането на този център. Аз съм сигурен, след като бъде успешно проведена процедурата и се изгради такъв център, работата на пътните полицаи на първо място ще стане много по-облегчена, на второ място ще бъде много по-ефикасна и на трето място ще бъде много по-обективна. В смисъл, ще се елиминира човешкия фактор при обработка на всяко едно нарушение от техническо средство. А в същото време ние за тази година можем да отчетеме, че броя на установените нарушения от служителите на пътна полиция и въобще от служителите на полицията е с над 20% по-висок от сравнение с миналата година. Също така с доста сериозна сума са и увеличени приходите от събраните глоби. Те растат със всяка изминала година. Мисля, че тази година ще бъдат над 15 милиона сравнение с миналата година. Така че пък за нас ще има възможност да купуваме допълнително нови средства. Даже с министъра сме се разбрали да направим такава заявка за закупуване на нови автомобили за пътна полиция, закупуването на нови дрегери, тест-дрегери за алкохол, нови дрегери за наркотици, защото това е един сериозен проблем, който така се очертава и излиза наяве, нови технически средства за въобще за работата на пътната полиция, а нашето намерение напред във времето да няма пътна и охранителна полиция, всеки един униформен полицай да може да работи по закона за движение по пътищата, когато в колата му има таблет, има камера за скорост, има мобилно устройство за разпечатване. Както действат американските полицаи. Да, както и в момента пътна полиция е оборудвана с таблет, печатащо устройство и достъп до информационни фондове за проверка на всяко едно лице.